Странен начин да покаже личната си позиция избра Яне Петков от град Сандански, по-известен като човека амфибия. Ето за какво става дума. С лепенка на устата и с вързани ръце и крака, днес той плува в студените води на язовир Дяково край Дупница. Така 56-годишният пловец протестира срещу бюрокрацията в страната. В този стил Яне Петков трябваше да постави водолазен рекорд за книгата на Гинес, като преплува под вода 2 км. По думите му обаче държавните институции са спрели опита му. Какво казват те от компанията Напоителни системи, които стопанисват язовира, коментират, че дори биха помогнали с поддържащ водолазен екип, но разрешението трябва да дойде от Министерството на околната среда и водите. Въпросното плуване щеше да се превърне в новина, тъй като до момента никой по света не е постигал подобен рекорд. Лишавам се от рекорд за Гинес, поне за сега, но съм против бюрокрацията, защото идните поколения, млади поколения, не трябва да се блъскат така с тия проблеми. Нека хората си сменят начина на мислене. Имам на предвид бюрократите. И продължаваме с един неосъществен рекорд. Човекът амфибия Яне Петков се отказа от опита си да влезе в книгата за рекордите на Гинес, като плува 2 км с вързани ръце и крака. Нещо, което никой досега не е правил в света. Петков не успя да се пребори с нашите институции и да получи разрешение за плуване в язовир Дяково край Дупница. Така, вместо да поставя рекорд, човекът амфибия направи демонстративно плуване в знак на протест срещу бюрокрацията в страната. Пловецът завърза ръцете и краката си и с бяла лепенка на уста показа на събралите се журналисти начина, по който е искал да осъществи уникалното си плуване. Петков обясни, че няма да се откаже от начинанието си и ще постави рекорда, но в друга страна, след като България не му осигурява необходимите условия за това. Аз съм плувал навсякъде, но не за рекорди. И никой никъде не ми забранява. Сега, ако тия табели, които са сложени и то правилно са сложени, че къпането е забранено и така нататък, това е да се предпази здравето на хората, да няма смъртни случаи. Но тук случай е съвсем друг. Аз съм професионалист, идвам рекорд да правя. Тия табели не важат за мене.